повече. Най-горе. Хочешь ли нам?
Добър вечер, Варна! Здравейте! Радваме се, че сме тук при вас. Благодаря ви, че сте с нас. Благодаря ви, че сте на първото представяне на Гражданското обединение за реална демокрация ГОРД. За нас това е един много сериозен и много важен момент, защото Варна е най-важният град на България. Не напразно тук, в тази зала, сте и вие, не напразно с нас е и нашият домакин, нашият ръководител в град Варна, областният координатор и регионален координатор за цяла Североизточна България, член на Националния съвет на ГОРД, господин Иван Славков. София Николова, Силвия Николова, Васил Василев и Камен Славов. Това са хората, които ще работят и ще представят ГОРД в Варна, областта и в региона. Заедно с тях сме и ние, като ваши гости, с членове на политическия кабинет и на Националния съвет, заместник-председателят на ГОРД, господин Румен Ралчев, една легендарна фигура. Един от най-достойните офицери в българската армия, член на Националния съвет, полковник Стоян Стоянов. Всеки момент очакваме към нас да се присъедини Слави Бинев, председателят на ГОРД. Той ще дойде всеки момент, понеже в момента в телевизия. Аз съм Слави Георгиев и съм главен секретар на ГОРД. Благодаря ви. Няколко думи само във връзка с едни неотдавнашни събития, на които част от нас станаха участници. Сигурен съм, че голяма част от вас вчера имаха възможност да гледат телевизия и да видят един много тенденционен репортаж. Уверявам, това, което видяхте, далеч не е истина. Ние не сме против журналистите, както се опитаха да ги изкарат, а против продажните ръководители на една телевизия. Ние искахме оставката на ръководителите на телевизията, които вървят точно след победителите. Когато навсякъде в света телевизиите и медиите са хората, които са опозиция. Те са принципна опозиция. Те не са да плюят властта. В момента, в който някъде има власт, медиите застават срещу тях като патериците, като тези, които са коректив. И ние това искахме. Защото всички знаете колко е реалната безработица. Вчера БНТ обяви, че има 11% безработица. Вие знаете прекрасно, че тя не е така, защото 11% са регистрирани, а тези така наречени незаети, тези, които не са регистрирани изобщо, са много повече и реалната е над 25%. Това го знаете журналистите, но кой знае защо не го казват? А Българска национална телевизия е тази телевизия, която се издържа от вашите и от нашите данъци. Тя е наша, на всеки един от нас. Защото ние живеем благодарение на това. Но аз няма да отнемам повече време на тази тема. Бих желал първо господин Иван Славков да каже няколко думи и да ви приветствам. Здравейте на всички! Изключително съм радостен, че виждам една наистина мощна подкрепа от гражданите на Варна по отношение на това, което искаме да направим. Това, от което ставаме тези, които сме тук на трибуната, аз се надявам и всички вие да станете част от една бъдеща промяна. Наистина, сигурно большинството от вас знаят, а и аз не го крия, така че днес за втори път ще засегна този момент. Преди 4 години бях арестуван, за мен е изключително тенденциозно, без каквито и да било основания, и близо 4 години, а по-точно година от 9 месеца и нещо, бях задържан по стража във Варненския затвор.
знаете ли кое е лошото? Преди 4 години, влизайки в затвора, аз се спомням, че живеех в една Варна, която беше най-добрият град за живеене. 4 години по-късно, излизайки, аз останах в един невероятен шок. Оказва се, че намирам един от най-лошите градове за живеене. Доста време имах да обикалям из България. Бил съм в Стара Загора, в Пловдив, в Кърджали, в София, Гоце Делчев. Обиколил съм доста градове, в Велико Търново. Наистина градовете се развиват, докато виждам в Варна един абсолютен регрес. Не само, че нищо не се прави, имам чувството, че умишлено се създава атмосфера и се създават условия града да върви назад. След малко ще направя едно изложение горе-долу за нещата, за които аз бих се борил като представител на тази политическа сила и нещата, на които искам да наблегна. Но виждайки всички вас тук, наистина не мога да не остана трогнат. Откъде да започна? Понеже първо започнах изложението си с това, което се е случило с мен. Днес през деня имахме няколко срещи с хора, наистина пострадали от репресиите на властта. Дали са виновни, дали не са виновни, това няма да го реши министъра на вътрешните работи. Според мен не го решава и главният прокурор. Тези неща се решават от съда и само той има правото да установява присъда за някой дали е невинен или е виновен. В тая връзка, основният момент, на който бих наблегнал в моята бъдеща политическа дейност, е защитата на гражданските права на хората. Борбата срещу полицейското насилие, злоупотребата с полицейска, включвам в това число изпълнителна власт, но също така бих защитавал интересите, правата, свободата да искат обяснение, хората пострадали от полицейско, как да го нарека, бездействие. Да, това е точната дума. Понеже има страшно много примери за това как даден гражданин отишъл в районното управление, оплакал се от нещо и във времето неговия сигнал, да го наречем така, неговата жалба или неговия проблем остава висящ. Стигам до извода, че в България, страната членка на Европейския съюз, има избирателно правораздаване. Това аз не мога да го възприема и ще се боря против тези норми на правораздаване. Хората, които ме познават, знаят много добре, че винаги съм говорил в множествено число, когато става въпрос за мен, за приятелите около мен, за съдружници, за хора съпричастни с моя начин на мислене, винаги съм използвал трето лице множествено число. Тоест, извинявайте, първо лице множествено число. Ние. Неприятно ми е. Изключително ми е неприятно. Дори, честно да ви кажа, в затвора съм спорил с този човек, като почна да говори аз направих това, аз направих това. Ще кажа, че наистина бърка в джоба си и ги раздава той тези неща. Не. Това, което те правят като управление, като правителство, всичко излиза от нашия джоб. Дали от моя, дали от вашия, това няма значение. Тези пари не са негови. Тези пари са на целия български народ. Днес след обяд бяхме в дома за медико-социални грижи, дом майка и дете, както го знаете всички. Срещнахме се с персонала на болничното заведение, видяхме каква е там обстановката. Искам да ви кажа,
Останах втрещен от това, което видях. В интерес на истината, в момента не мога да ви кажа какъв е бюджета на това социално заведение, но аз бих предпочел да има 1 километър по-малко магистрала, но с този 1 километър по-малко магистрала да бъде осигурен необходимия бюджет. Ние видяхме там реновирани истории, видяхме апаратура и всичко това, което беше като придобивка на дома за майки и деца, се оказа, че е спонсорство на физически лица и фирми. И по никакъв начин не е осигурено от държавата. Аз това нещо не мога да го разбера. Не знаех дали трябва да го спомена, но ще го спомена. Докато бях общински съветник, 2 мандата, за тези 5 години близо, през цялото време, възнаграждението си като общински съветник, от заседания, от комисии, от каква още, приватизационна комисия, така нататък, всичките пари като възнаграждение аз съм ги дарявал, директно са постъпвали по сметка на дом майка и дете. До каквато степен съм помагал. Допускам, че большинството от хората, които ме познават, знаят много добре, че който и да ме е помолял за помощ, на всеки съм реагирал според възможностите и това, което мога да направя за него. Винаги съм живял с проблемите на хората и като цяло на града. Знаете ли кое е лошото, което наблюдавах през тези 5 години работа в Общинския съвет? Верно е, вината е и моя. Сам си го отправим като забележка, че не е трябвало да си затварям очите. Но в този Общински съвет има толкова много порочни практики, че се чудя защо съм бил толкова сляп. И не съм обръщал внимание на тези неща. Най-елементарното, имал съм възможност чрез гласуване против, аз да покажа на тези хора, че не съм съгласен с техния начин на поведение. После си отговарям на този въпрос последния начин. Защо съм го правил? През всичкото това нещо съм го правил заради едно нещо да се случи, с което аз съм живял. Това беше футболния клуб Спартак. Всички са запознати с моята дейност там и с нещата, които се случиха в последствие. Но да се върна малко на нещата, за които бих се борил. Вчера министър Павлова каза за пореден път, че Варна не е готова за зимата. Не достигала техника. Знаете много добре какво става в община Варна. Значи един тесен кръг от фирми си разпределят обществените поръчки, предварително се разбират кой, какво, що, как да получи, под каква форма. На практика няма конкурси за тези обществени поръчки. И се получава така, че цената, която плащаме ние, варници, за едно снегопочистване, е многократно по-висока, отколкото би била цената, която би платила някое планинско градче малко, село, в районите, където има силен снеговалеж. А всички вие знаете колко е една зима във Варна. Няма да се спирам на цифри, защото съм забелязал през всичките тези години, че цифрите минават през едното око и минават от другото. Цифрите трудно се помнят. Аз самия трудно запомням цифри, когато почне някой да ми ги цитира. Заради това няма да се спирам на тях, но всички знаете колко е огромна безработицата. Само едно нещо искам да спомена. 8200 варници са останали без работа в края на това лято. Това са 8200 семейства във Варна. Сложете ги по 4 човека във всяко семейство. В сравнение с септември 2011 година, днес във Варна работят като цяло заети, не просто сезонна работа, а целогодишно заети, по-малко
са 7400 човека. Това са 7400 семейства с по-нисък доход на препитание. Само за последните 4 години безработицата е нараснала с 172 600 души. Това са 172 000 семейства с по-нисък доход от предишния. Бях казал, че няма да се спирам на цифри, обаче не мога да упомена и това, което се случва като цяло в икономиката в България. Господин Динев, почвай да говориш. И за него дойдохме. И той ще говори. Не, човека цяла ще иска. Нека. Бърза, че има още Така трябва. И господин Динев. Точно, и може да представи. Като цяло в страната, от началото на годината, 2500 фирми са приключили своята дейност. Това само по себе си води до регрес по отношение на плащането на данъците, заетостта и така нататък. Едно нещо искам да ви кажа, за което наистина ще се боря като политически ангажиран човек. Това ще бъде възвръщането на функциите на държавата при решаването на проблеми по отношение на природни бедствия, безработици, аварии, фалирали предприятия и така нататък. Какво се получава? Видяхме какво стана в ОЦК Кърджали и в Родозем и в Мадан. Фалит на дружества и лично поради липса на държава в тези райони, лично се появява премиера Бойко Борисов и решава проблемите. Получава се на практика така, че държавата с целият свой инструментариум като институция не може да реши проблемите на държавата и на нейните граждани, а трябва лично една единица, една личност да се намеси в решаването на проблемите. Пък било то и министър-председател. Този начин на решаване на проблемите в България аз не мога да го възприема. Определено има много неща, които искам да ви кажа, но допускам, че в последствие ще има и въпроси. Има неща, които бихме коментирали, така че да оставя думата и на другите. Овладейте нетърпението си, скъпи приятели. Няколко думи и от заместник-председателя на ГОРД, господин Румен Ралчев, и тогава ще имаме възможност да се чуем и господин. Както каза моя приятел Слави Георгиев, да изпилиме нервите до край, за да може да се наточите след това да питате. Добър вечер, аз ще бъда много кратък. Благодаря ви за това, че препомнихте залата. Благодаря за това, че отново се срещнах с много приятели и си казахме това, което и аз мисля и те мислят. И за щастие срещнахме нашите възгледи. Радвам се, че видяхте фотосите от вчера, това, което се разигра пред Българската национална телевизия и в частност на площад Гарибалди, за да видите как медиите манипулират общественото мнение, това, което е станало и това, което те представят. Но поставете се на наше място, когато на 22 септември 15 000 души, нещо, което не беше виждано в София повече от 10 години, минахме през цяла София и поставихме наши въпроси пред Министерски съвет. И после много цинично беше отговорено на един въпрос на журналист от министър-председателя, че не ни е забелязал. Както се оказа, че не ни е забелязал и националната телевизия. Сега ни забелязаха всички. Днеска във всички вестници пише. Оказва се, че сме на прав път. Действително, вчера София приличаше на окупиран град. Всичката полиция беше изведена на улицата и бяха докарани камиони с жандармерия, които направиха шпалир
от Българска национална телевизия до площад Гарибалди, независимо, че не имахме разрешение и се опитаха да им провокират през целия път, само и само да се случи нещо, което да даде прецедента за прекратяването на нашата мирна демонстрация. Не се случи. Днес смешният плач, който в една част от медиите върви, просто е достоен за съжаление. Радвам се, че след това информационно затъмнение и това, което днес някои от вас са прочели и манипулираните кадри, които с нощи сте гледали по телевизиите, вие сте тук, което показва, че сте едни горди хора и аз се радвам, че имам съвителки. Добре дошли! Дами и господа, премиер и Слави Бинев, въпросите към всички нас и полковник Стоянов, след това ще се включим в разговорите. Слави Бинев. И от мен. Здравей, Варна. Аз наистина не съм виждал майко сега такава зала. До сега не имам такова нещо. Ако цената е това всеки път да се путаме с улиците предишния ден, обещавам ви, че още сега излизайки тук ги почваме. Знаете ли? Горд не е политическа партия. Горд е една идея. Горд има идеята да бъде един политически съюз. На хора, които са разбрали, че 23 години са ни залъгвали с едни и същи клишета. Са се опитвали да издялкат в нашите глави, че видите ли, политиката е за някакви други хора. Тя не е за гражданските общества. Тя не е за гражданите. Тя е за някакви други хора. Марсианци. Това не е опасното нещо. Накараха хората да смятат, че нашия живот трябва да се гради върху липсата на избор. Това не е опасното нещо. Непрестанно се внушаваше, да, много е гадно, но няма алтернатива. Знаете ли кое е най-лошото? Винаги в последните 23 години комунистическата партия, бившата комунистическа партия, се изкушаваше да назначава опозицията. За да може така да си семейка. И тя дори почва да не се прикрива. Независимо дали това ще бъде преподавател по политикономия, независимо дали това ще бъде генерал, комунист и шеф на полицията. Между другото, за това, че сме избрали за флагман на демокрацията генерал, комунист и шеф на полицията, трите награди за разрешение, за забранени неща, те винаги са припадали навън и казват: това е перфектният демократ. И те не могат да повярват, че ние можем наистина да бъдем такива шарани, да се хващаме на такова нещо. Няма как. Отгоре всичкото в момента се подготвя снагата на ЦК на БКП да бъде разрешената опозиция. Ние вчера, и забележете, вчера, това, което забрави Румен да ви каже, е, че всички говорят за Българската национална телевизия. Ние не бяхме само там. Ние бяхме и пред една банка. Българска корпоративна банка. Корпоративна търговска банка. Банката на Цветан Василев, който е символа на поръчковите медии в България. Този човек е символ на поръчковите медии, защото те не търгуват с информация. Те търгуват с влияние. Те търгуват с влияние, а това се нарича корупция. Нищо друго. И във всяка една нормална страна, ако премиера загуби на карти държавния самолет, може да не... Сигурно няма го вкарат в затвора, но най-малко ще си подаде оставка, но пък медиите ще го съсипат. Ще съжалява, че не е в затвора. А тук те мълчат. Те не задават въпроси. Имаше моменти, в които по флашките беше хванат премиера в търговия с влияние. Не знам дали си спомняте какво се случи с германския президент, който имаше съмнение, че жена му е взела на по-нисък лихвен процент заем за закупуване на апартамент, на по-нисък лихвен процент, използвайки положението на мъжа си. Вие представете си, в България се случи подобно нещо. Те се дружството смяха. Се пръснат да се смеят на наивника, който е задал такъв въпрос. Може да набият журналисти, сигурно ще го набият. Във всички случаи. Не е истина. Ние живеем в нещо, което просто не може да бъде наречено по никакъв друг начин, освен това е някаква пародия. Отгоре на всичкото, съдът в Страсбург казва: вашия премиер е един обикновен убиец. Не го казват вече медиите или някакви там жълта преса и така.
Защото той много иска така да заиграва с това да бъде част от криминалитета. Не, той не е бил част от криминалитета. Той е бил един обикновен сервис на тази част от криминалитета, която той винаги е бил искал да бъде. И това го разгонва фамилията, защото неговата работа е била само да отваря вратите и да си подлага врата. И затова той толкова истерично иска да накаже хората, които имат самочувствие. Защото знае, че това техно самочувствие го потиска. Защото само един силен и благороден човек може да остави другите да дишат. Аз виждам тук много мъже. Не знам как е допустимо един човек да излиза по телевизията да обяснява верен, че всички други не са мъже, само той е мъж. Не знам, аз съм сигурен, че тук всеки един от вас, ако този разговор не се случи по телевизията, защото има дистанция, би скочил и би защитил себе си. Би защитил давата до себе си. Защото всички внушения са едва ли не, че ние това не е направено, това не е дадено. Аз очаквам да ми излезе някой път по телевизията да кажа, че ми е направил децата. Вече тогава наистина ще ходя до... Сигурно не знам какво ще правя. Сигурно даже няма да се обадя и на моите приятели да тичаме до там. Знаете ли, ние наистина трябва да възстанем срещу всичко това и да покажем, че не сме някаква рая. Че сме някакви достойни. Че имаме достоинство, че имаме лично достоинство. Ние може да загубим. Не е казано, че трябва да спечелим на всяка цена. Но ние сме длъжни като мъже да скочим. Един мъж не е обидно да загуби. Обидното е да се скрие, да избяга. Това е обидното. Защото, знаете ли, всички казват, всички в момента се надпреварват. Даже аз в началото си смех и казвах, ние трябва да спечелим 98%. Това не е най-важното нещо. Защото разума трябва да ни. Аз там някакви теории си бях измислил, шашева и аз. Не е важно дали ще ръководим или не. Трябва да има гарант в това управление, който да ни пази от лудостта на тези хора, които управляват. Защото те се променяха пред очите ми. Аз познавам, на много от тях лично аз съм помагал. Аз съм един от виновниците за много от тези хора. И те са се променяли пред очите ми. И знаете ли какво разбрах? Че всъщност парите и властта не са нищо друго извън лупата, която увеличава твоите качества. Ако си един мизерник, ако си един страхливец, колкото повече пари имаш, толкова повече ще ти личи, че си такъв. Ако си силен човек, ако си човек с идеи, това ще повече ще личи. Това е контраста на телевизора. Парите и властта са нищо друго извън това. Те няма да направят по-умен. Те няма да направят по-силен. Просто твоите качества ще личат повече. Нищо друго. Затова днеска си мислих точно по този въпрос. Когато моят приятел и колега Иван Салков каза, аз мислех повече да не се занимавам с политика, но понеже слаби така или иначе и така нататък. Не, знаете ли, дали се занимава с политика или не, няма никакво значение. Защото тя се занимава с нас. Тя просто се занимава с нас. Аз съм по принуда в политиката. Аз съм по принуда. Ако другите са се борили за да влезат в политиката, за да бъдат там, аз съм по принуда. Защото за мен беше живото спасяващо да бъда в политиката, осъзнавайки също какви хора се изправим. Защото в демократичния свят, когато човек е силен, когато човек е в бизнеса, когато нещата върват, той няма нужда да се занимава с политика. Той може да подкрепя бизнеса, да подкрепя политици. Може да прави всичко това, да го демонстрира. Но не му се налага да се занимава с политика. А в един момент почнаха да ми изчезват приятели. Почнаха да изчезват и други. Свидетели няма да има. Мишо убирате. Той не е един свидетел. Хоп, сърцето. Тук. Жена му и така нататък. Хора, които са от тук. Трябва ли да бъдем жертви? Знаете ли, аз не съм днес дошъл да си говорим за жертвите. Аз не съм дошъл днес да си говорим за победените. Аз днес дойдох да си говорим за победителите. За тях не искам да си говорим. За победителите. И знаете ли кои са истинските победители? Тези, които са изправили срещу демоните си. Срещу тези свои страхове, които са излязли и са казали, аз ще видя дали мога да се справя. Които ще премерят сили с ситуацията, в която са ни поставили. А не тези, които са избягали. Тези, които са избягали, те са загубили. По дефиниция. Ние днес тук, заедно с вас, се изправяме, което от само себе си ни правим победители. Защото в момента в България самия факт да се изправиш те прави победител. Те прави горд и достоен човек.
човек, който хората искат да уважават. Защото, знаете ли, днес, докато си говорихме на пресконференцията, се сетих, защо човек наистина трябва да дава пример. Той не е само за да заразява хората около себе си. Ако искаш да оставиш най-голямото наследство на своите деца, не е нужда да им оставяш банки, пари, имоти и така нататък. Това е грешка. Най-голямото нещо, което трябва да им оставиш, е своя пример. Своето достоинство. Те сами ще се оправят. Ум и достоинство им остави, те ще се оправят с всичко останало. Защото имаше много непрокопсаници, които се здобиха със средства и които ги проиграха. Това е, което ние трябва да завещаваме на нашите деца. Да завещаваме нашия пример. Помислете, всички вие тук, аз виждам много родители, виждам и малки деца, които те няма да чуят какво им казвате. Те няма да чуят вашите думи. Бъди добър, учи и така. Не, те ще последват едно единствено нещо. Вашия пример. Това, което им направите, аз съм го пробвал по моя син. Казвам му да не яде, защото трябва да влиза в категория. Самия аз плюскам като животно. И той, разбира се, прави абсолютно същото нещо. Напълно е нормално да иска да прилича на баща си. На кой ще прилича? Ако го излъжа нещо, това ще направи. Затова ние единствено нещо, което трябва да дадем на тези хора един добър пример. Ако искаме да им кажем, вие бъдете, трябва да бъдете горди, вие трябва да бъдете неустрашими, вие трябва да се изправяте срещу тези, които са лоши. Без да се притеснявате. Трябва да го направите. Не е достатъчно само да чопиш снимки пред телевизора, да пиеш на бира и да кажеш, аз това. Не е достатъчно. Трябва да излезеш. Защото хората, които обичат да се заканват така в петък вечерта на предбира, обикновено сутринта само ги боли главата. Това е, което трябва да направим. Нищо друго. Ние трябва да бъдем силни хора. Ако искаме и другите да бъдат такива. И знаете ли, има едно клише, което всички казват, че съдбата била в нашите ръце. Не, не е в нашите ръце само. Тя е в ръцете на всички останали, които биха гласували глупаво. Затова всеки един от вас трябва да се превърне в месията на това дело. Да се опита да убеди колкото се може повече хора, че не трябва да допускат едни и същи грешки и да очакват различни резултати. Просто не е възможно. Да допускаш едни и същи грешки и да очакваш различни резултати. Не е нормално. Ние до сега избирахме едни и същи хора. Лениви, станали лениви от това, че винаги си назначавали опозиция. И са си се менкали. Кой до сега наказа някой, който е управлявал до сега? Всички се заказват. Никой. Никой. Защо? Как ще накажеш себе си? Как ще накажеш от своите? Не става. И нали те си дали тази възможност? Това нали? Изтръскам. Хоп, назначен. Ти си опозиция. Добре. Не е нормално. Това не е нормално. Опозиция не означава да скочиш върху някой и му извадиш очите. Опозиция означава да имаш принципна позиция с него. Ти можеш да разговаряш с него. Аз познавам много хора в Европа, които са абсолютни политически врагове, които в същото време имат човешки нормални отношения. А тук е точно обратното. Те знаят, че играят в една сглобена игра и като се видят, ако мога, ще си извадят далаците. Защото осъзнават, че всичко това е изключително фалшиво. Защото няма... Истината е в битката между опонентите, но не в унищожението на опонентите. Ако унищожиш опонента си, ти самия приключваш, защото нямаш такъв. Или трябва да родиш от себе си. Смисъл да израствате заедно с него. Да вървите заедно напред. Знаете ли, няма да си говорим само за лошото днес, защото ясно, че е лошо. От 650 хиляди фирми, сега в момента са под 300 хиляди. По времето, примерно, на царя, когато бяха 650, над 650 хиляди, сега са под 300 хиляди. И това е де юре, де факто сигурно се страшно много повече, защото вие самите знаете, че в България, за да фалираш, трябва да се платиш всички данъци. И добре, ти трябва да се платиш всички данъци, за какво фалираш? Ако мога да кажа. В момента всички на тези банки, банковия картел е стиснал хората тук. И не им дава да направят единствено нещо, което те искат. Да извикат. Да се оплачат. Да изкраскат. Да кажат баста. Стигаме. Какво правите, бе? Което е напълно нормално човешко чувство. Човекът се удари и извиква. Това е компенсаторна реакция. По този начин потискаш болката. Не. Нямаш право на викане. Трябва да харесваш това, който те рита. Как бе? Не е нормално. Не. Ние го обичам. Дори в Северна Корея не го искат това, бе, браче. Хората ходят, където се покерефите ръват. Тук не може. Трябва да го обичаш и да го демонстрираш непрестанно.
Няма такова нещо. Хората в Европа са се хванали за главата. Аз не знам. Ние сме тръгнали между другото като пътуваща медия в момента, защото трябва да ви кажа, че ако човек иска наистина да знае новините, просто трябва в момента да чете и да гледа европейски новини. Просто в България той не може да се добие с представата, която имат за нас. Нашия премиер е най-презряната личност в европейските институции. Най-презряната личност. Този човек не съществува. Аз не знам вече какво трябва да му кажа, какво трябва да се случи. Те имаха да го оставя живот да кажат на комисията, че тя няма право да говори такива работи. Тогава вече те избухнаха, нали? Почнаха да само да наметят камъни по тях. Ние в момента сме в фризера на Европейския съюз. Защото по Лисабонския договор има една годишна клауза, предпазна клауза, която не е включена де юре, но е включена де факто. Защото те казаха, че след година и 8 месеца след този доклад, т.е. 6 месеца след избиране на новото правителство, ще направят следващия мониторингов доклад. И за да е по-ясно, ето тук е Иван, какво означава това? Какво означава мониторингов доклад? Това е все едно да имаш присъда и да имаш право да обжалваш на 6 месеца. Само ще казаха, не, вие сте идиоти. Нямате право да обжалвате на 6 месеца. След месец, след година и 8 месеца ще обжалвате следващото. Тия 6 месеца ви ги вадят. Защото вие сте идиоти, вие не чувате препоръки. Не и същи препоръки, 15 пъти ви ги пишем. Какви хора сте вие, вече? В момента всички пари за Европа, за България са спряли. Защото Европа препоръча, че тази болест, наречена герб, се лекува с глад. Те казаха, вие трябва да станете европейски граждани. Ние не можем да ви направим. Ние не можем да внесем европейци. Защото аз веднъж бях говорил с някой от авторитетите и казвам, вие трябва да помогнете. Като Слави стига, бе. Какво ви помага? 89-та година ви подарихме демокрация. Вие сте се били за нея. Сте се разправили. За това не цените. Затова сте такива шепеци. Защото никога не сте проявили една капка кръв за свободата. Затова не сте стигнали да цените. Ние трябва да се научим да отстояваме гражданските си свободи. Аз вчера видях нещо много важно. И затова ние ще продължим по този начин. Вчера видях, че ние гражданите трябва да се учим помежду си какво означава права. Нас тръгнаха да ни учат, да ни гонят от българска улица. Не може да се събираме там. Не мога да ви обясня. Не мога да ви обясня причината. Каква е причината ние да не можем да сме тук? Искам някой да ми го обясни. И не може. Как не може? Защо? Някакъв довод. Защо? И няма довод, почваме да се бутаме. Те напред, ние назад. Смешна работа. Хубаво е за човек да бъде във форма. Така че да, може да го препоръчаме за особено. Всички, които имат нужда от това, добра терапия, може да я ползвате заедно с нас. Знаете ли? Сигурно имате много въпроси. Аз действително не искам да ви говоря за това колко е лошо. Защото ние всичките го знаем. Аз искам да говорим за това, че ние заедно трябва да победиме. А единственият начин е да възстанем срещу това. Единственият начин. Защото в България в момента не е проблема само безпаричен, а безпътието. Хората търсят смисъла, като в някакви приказни филми. Те са тръгнали да търсят грала, смисъл на живота. Защото го няма, него го няма. Българските деца не бягат от България само защото няма какво да ядат. Те бягат, защото няма смисъл. Вие знаете ли, че когато хванах учебника на сина ми, първо го бих, разбира, защото нищо не можа да ми каже, и след това, аз като го прочетох, му се извинявах 2 часа. Аз трябва да ви кажа, че се хванах за главата. Тези учебници са направени, за да оглупява българина. Може би вие сте попадали на някакви по-така подредени издания, но просто заровете се в учебниците на децата си. И ще видите, че има конспирация по този въпрос. Защото това е едно от най-големите предложения. Знаете ли, ние имаме едно лекарство. И то се нарича обучение. Защото обученият човек е добър. Това е сила. А силният човек е добър. Разбира се, че умният човек е интелигентен. И умният човек е със самочувствие.
Това е трядата на човека. Сила, интелект и силен дух. Това е трядата. Това са хората, които ние искаме да създадем. И най-важното нещо. Там е принадената стойност на човека. Там е принадената стойност на човека. Просто един обучен човек, просто струва по-скъп. Той е по-подготвен. Това е, което искаме ние да направим. Аз съм сигурен, че имате много въпроси. Затова за мен ще бъде удоволствие, ако можем да ви отговорим. Още веднъж ви благодаря страшно много за това, че бяхте толкова много и бяхте тук. Наистина съм впечатлен и се надявам да се виждаме не само тук, но и в София, на бойното поле. Имате възможност да задавате своите въпроси към всеки един от нас. Преди малко представихте другите колеги, към Камен Славов, който работи в сферата на туризма. Да, само ще ви помоля да задавате въпроси на микрофона. Добре. Мисля, че бойното поле не е София. България е бойното поле. И дори на тия, които са извън България, също боите в България. Стана на въпрос, защо не ви пущат на улицата? Защото ви сте им дали правото да ви дават право някъде да бъдете и някъде да не бъдете. През гранична почта ще пусна там един номер, да се протестира някъде там на страни. Значи, лава е, че ни си прави какво се знае. Тези гладят пак по същия начин. Защо сме на този скала? Мисля, че повечето от вас е Конституцията. Най-важните закони според мен са тези 69 и 103. 63 закон казва така. Народните представители не отговарят за казаното и за гласуването от тях. А 103 се отнася за президента и за вице-президента. Не отговарят наказателно, не носят наказателна отговорност за изпълнение тези функции. Само при държавна измяна. Каква по-голяма държавна измяна от безговорността? И вие сте дали право, макар че казвате нашия. Той не е нашия. Бойко не е Бойко. Той е Аско Борисов. Първо каза аз, а после често тя каза я не каже. Първо каза аз. Бойко не е виновен. Бойко е последното за сега параванче дес, които си играят, както се знае, промяна. 4-5 месеца за промяна, за превод, които никой не чува, какво става? Тая дума не е български вече. Никой не употребява. И скомпете. Който имаше като нощния, да гуши. И промяна няма. Всяко правим, не хората правим. Министерството на вътрешните работи, правосъдието. Сега се разпределяме колко време и колко поколение, пак не се знае. Сега, не смятам, че трябва да се говори за кръв, защото, доколкото имам информация, в Германия на 2000 човека отговаря един полицай. А в България на 128 един милицай. Защото нашите милицаи, които ще направиха от милицари полицаи, ти не станат по-добри. Те си милицаи. Вече са полицаи, остават изпълнители. И да излязат пред народа. Ако са такива наистина. Какво са мои да продължат? Вече ще започнахме, сега продължаваме с въпроси. Други въпроси? Ето там. Да, ето там зоре. Дора Владимирова се казвам, бивш военен служител на Изпълнителна агенция Военни клубове и информация. 36 години стаж, 25 в системата на армия. Тук съм заради господин полковник Стоян Стоянов. Господин Динев,
25 години на армия. За 24 часа заминали си от господин Николай Цонев. Разбрах, че той господин желая да се включи във вашето гражданско обединение. В такъв случай губите не знам колко военни и бивши служители от системата на Министерството на отбраната, специалисти. Това, като казвам 36 години, значи останалите ми 11 години са също в сферата на културните институти, Младежки дом, Агенция музика. Институт на културата имам, журналистика, връзки с обществеността. 2 години и 9 месеца преди пенсиониране, изхвърлена за 24 часа на улицата. Вече съм пенсионерка, благодаря. Но не е мое лично. Не тръгвам за лично мнение. Това не е само мое. Съсипани военни и културни институти. Съсипани до някъде младежките домове се опазиха. До някъде. Транспортни работници ги няма. Културни институти, читалищата на никъде. В момента, до 2008, до закриване на Изпълнителна агенция военни клубове и информация, единствените културни институти непрофесионални, които носеха милиони левове на Министерство на отбраната и ние бяхме главните експерти с 490 лева заплата, след толкова години стаж и с такова образование, което отговаря, в момента там работят хора. Океанология, социология, екология, ами като са се завършили тия неща да се вървят там, където трябва. В такъв случай, извинете, в такъв случай би трябвало аз да отида да стана шеф на хирургията. Няма да се очудя, ако утре от други ден някой от и сегашните, и тогава го говоря, защото лично аз изпратих писмо на Бойко Борисов 11 листа с автобиография за това, което се е случило. Лично на министър Аньо Ангелов. Отново. Лично колежката от Плевен на Цецка Цачева занесе. А тя е с 33 години. Викра от Търново с 39 години. Съжалявам, господата от ГЕРБ имат много здраве от нас вече. Казвам го съвсем отговорно. Съжалявам, болиме за военните културни институти, болиме за армията, болиме за културните институти изобщо, болиме за читалищата, където библиотеките, книгите се просто заминават. Народ без култура и без образование за мен е нищо. Това е. Нищо не е Само да ви кажа нещо във връзка с Николай Цонев. Между другото, и Бойко Борисов, ако види тази зала, и той ще иска да се включи. Но това не е само едностранен акт. Както казват индийците, пляска се с две ръце. За да се случи нещо, трябва да има желание от двете страни. А такова не съществува. Ние сме тръгнали по един път, който е нашия път. И към момента не водим разговори с никой, уважение към всеки. Но към момента много хора искат да се присъединят, виждайки нашата непоколебимост и това, че вървиме по собствен път. Ние към момента не водиме никакви разговори, най-малко с Цонев, просто защото имаме различен профил. Аз не знам той как точно и какво прави, не мога да разбера, докато при нас е ясно. Ние имаме абсолютно ясна концепция по въпроса. Не е за българската армия, според това, което е в сайта. Нямам представа, не се интересувам. Ние имаме много ясна позиция, ние имаме един враг, който е глупостта. И нейният изразител ГЕРБ. Това е. Нищо друго. Не се притеснявайте да питате, а колкото до културните институции, естествено това е болка на всички. Няма как да се случи. Дами въпроса. Въпроса. Да, тук. Добър вечер, благодаря ви.
Господин Славов, слушах ви много внимателно какво казахте и искам да ви попитам. Всъщност вие казахте относно медиите става въпрос. Вие казахте, че медиите трябва да бъдат в опозиция на управляващото, нали така? Но, окей, добре, не предполагат, не мислите ли, че управляващите и народа трябва да бъдат едно цяло? И не трябва да има опозиция. Не смятате ли, че медиите не трябва да бъдат опозиция, а трябва да просто да отразяват реално ситуацията в страната? Не смятате ли така? Вторият ми въпрос е към господин Бинев. Господин Бинев, днес тази вечер тук ме привлече в логото ви реална демокрация, по-точно частта, която ме привлече. Добре, вие смятате ли, че българското общество и ние, и вие в частност, сме дорасли за истинска реална демокрация? И как би могло да стане това? Благодаря ви. Нека да разсъждаем последния начин. Днес също на пресконференцията коментирахме този въпрос. В крайна сметка, говорейки за медии, дори не му да се спомня дали Слави го спомена или Силвия, автоматически вземайки властта в дадена държава, около 90% от медиите в европейските държави, там където има истинска демокрация, на практика се явяват, нека да не го наричаме дори опозиция на властта, а нещо като коректив, да, точно контрапункт на властта. Само се замислете по следния начин. Ако всеки път някой ти казва, че ти си прав, всеки път ти обясняват колко си добър, колко си велик, как всяко едно твое решение е безапелационно вярно, право и така нататък, ти в един момент наистина може да се го озърваеш и да си помислиш, че колко му ще хвърля ези и тора, каквото да се падне, в крайна сметка, след като каже, че е мое мнение, то ще бъде вярно. Наскоро бях гледал някакъв такъв филм. Не мога да приемам да има обслужващи медии, в случая 99% сигурно от медиите в България, да обслужват правителството. За мен е всяка една медия, ако тя счита себе си за истинска медия, трябва да бъде коректив на управлението. Т.е. тя да наблюдава всяка една нередност в решенията, които вземат управляващите, да им ги навира в очите, да ги критикува, да вади компрометиращи материали в тая насока по отношение на тях, за да могат те най-елементарно да се страхуват от това, което правят, защото утре това нещо ще излезе на бял свят. Най-елементарно казано. Само да допълня по този въпрос. Не 90, всички независими медии застават срещу управлението, но те наистина не застават, за да се дразнат, за да се карат с него, а за да бъдат неговия действително контрапункт. И най-важното нещо, това е най-голямата опора на правителството. Най-голямата опора. Той ти пречи. Това непрестанно обсъждане и коригиране на делата ти е най-голямата патерица и това ти пречи да сбъркаш. Защото непрестанно си под пълен контрол. Относно това дали сме дорасли за реална демокрация. Знаете ли, аз смятам, че не само аз, но смятам, че всеки един от вас не се смята за втора категория. Ние сме длъжни да живеем в нормална демокрация. И най-опасното нещо, да допускаме да ни се внушава, че ние сме някаква втора категория хора, които, видите ли, имат право на някакъв вид измислена, контролирана демокрация, такава каквато е в Средна Азия, примерно в момента, в бившите съветски републики. Аз не го приемам това и съм сигурен, че и вие, и съм сигурен, че всички, които са тук. Защото ние трябва да бъдем горди хора. За да бъдат горди и нашите деца. Това е което трябва да направим. Благодаря ви. Други въпроси? Отново наша спикер. Всеки си има представа за демокрацията. Аз искам да отговоря някой тук. От 23 години тук сянка на демокрация някой видя ли го не? Някой попита ли народа да има? Плебисцит има. Правилно, да. Имаш ли? Да не употребяваме фалшиви думи, които няма покритие в България. Защо смятате нашия премиер да го сравнявате, да унижавате другите премиери?
Чисто и просто той не си на място, защото е много стои преди него. Сега да кажем моят пример за реална демокрация. Демокрацията значи народ и управление, нали? Демокрация, нали? Ами, за да е народ, трябва да е 50% и нещо отгоре. Аз малко се фантазирам, повечето българи. И съм решил, че демокрация може да се направи, ако има клетка демокрацията. 3 човека, според това няма проблем. Какви са положения? 3 на 2, 2 на 1. Нали? Но винаги 2 ще се наложат. Ето клетка на демокрацията. Още 3 и от тях още 3. 3 тройки. Нали? Получаваме една тройка, това са 9 човека. Но винаги ще има большинство. Най-малко 6 човека ще си кажат думата за большинство. 3 девяти. Пак така тройките. Значи, гарантирано 66%. Това е демокрация, това е большинство, нали? А резултат той ще седи сам. И няма възможност да се лъжи, да се манипулира с бройки, толкова за нас, толкова за вас. Много интересна мултилевел система измислихте. Може да я заимстваме. Аз се казвам, за да има ползване, не само да кажа. Само да ви кажа нещо. В модерния свят демокрацията е малко по-различна. Там народа контролира властта. Това е смисъла на демокрацията в момента. Народът трябва да контролира властта. А знаете ли чрез какво? Чрез медиите. А в момента властта контролира народа чрез медиите. Всъщност нещата се обърнат. Това е големия проблем. Затова казваме ние, че ние не живеем в истинска демокрация, ние живеем в някакво контролиране и в някаква интерпретация на думата демокрация. Няма истинска и някаква друга демокрация. Много философски стана разговора. Да, така. До народа и партията не трябва да бъдат заедно. Вие сте млад човек, но ние видяхме до къде стигна, когато имаше един девиз: една партия, един народ, една цел. Това беше преди 10 ноември. Няма как да се получи точно в тази развита демокрация. Да, момент, заповядайте. Добър вечер, Николай Николов се казва. Бих искал да попитам като цялото ръководство. Какво сте готови да предприемете за събуждане на студентите и студентските организации и като цяло, за да успее идеята ГОРД? Мисля, че има нужда от събуждане на младежта, която, ако не сега, до 10 на години са намеси също в управлението. Те са бъдещи. А в момента университетите произвеждат младежи, които после са обинажено дело, така да се каже. Няма лидери, не се произвеждат държавници, нещо, което в България липсва, може би, отпреди Втората световна война. Благодаря. В началото на всяка една демокрация, на всяка една промяна, на всяка една битка, на всяка една революция, винаги са били младите хора. Те не са най-силните в гласуването, но те са в началните редици на бунта. И това е напълно нормално. Хората са заредени, силни, агресивни и така нататък. Знаете ли, те в момента някой им обясни, че това не е тяхна работа, че това не е тяхно занимание, че те не са за там. Това са едни от ученията, които ние трябва да преборим. В деня на будителите, на 1 ноември, аз за жалост не бях в България, но знам, че е минало така, споменавайки пак за будителите назад във времето. Някакси като че ли това не е валидно за нас. Днес будителите, това трябва да бъде всеки един човек, който иска да бъде събуден. За да събудиш другите, ти трябва да се събудиш първо. Ние трябва всеки един от нас, от вас, да събудим хората. Да ги накараме да се почувстват живи. Да не остават заспали. А младите могат само да последват нашия пример. Ако искаме да ги събудим, трябва да им дадем този пример. Няма как да ги накараме тях да станат, ако самите ние не сме станали. И още Ганди е казал така: ако искаш да си пример за нещо, ако искаш промяна,
Бъди пример за нея. Господин Ралчев. Аз бих могъл да вметна нещата и в един друг ъгъл. Не нещо много силно. Също това, което трябва да поставим като цел пред себе си, е всеки да свети със своята собствена светлина и да не търси и да чака някой като месия да му показва пътя. Ние искаме само да кажем, че искаме да сме заедно. Знаеме, че някои от вас ще ни последват. Знаеме, че една част от вас се гласуват за други. Но важното е да се гласува. Днес поставихме въпроса пред медиите, които бяха. Не е важно вие да прикривате недъзите на един и на друг. Важното е вие да се чувствате честни, а не да се правите на обидени. Ако ние действително сутрин можем да се гледаме в огледалото, без да имаме желание да се наплюеме, това е нещо много важно. И ако продължа сентенцията за водителството, всеки сам трябва да направи това, което счита, че другия трябва да го направи. Не дейте да очаквате, че някой трябва да ви даде нещо на тепсия. В България ни управлява едно малцинство с 21%. А ние трябва да си зададем въпроса защо. Всеки един от нас трябва да събуди съседа си, приятела си, приятелката си, семейството си, за да даде своя глас. Не е важно на къде. Както обичаме ние да казваме. Ами, в противен случай ние даваме нашата съдба в чуди ръце. 20% управляват България. Как я управляват? Ами управляват се като частна фирма. Всичко на една страна, а на другите ако остане нещо. Благодаря ви. Благодаря на господин Ралчев. Ще има много въпроси, но за това са тук Иван Славков, за това е тук Силвия Николова, София Николова, Васил Василев, Камен Славов. Това са нашите представители тук и съм сигурен, че те ще отговорят всички ваши въпроси за бъдеще. А сега за няколко заключителни думи от Слави Бинев. Ако искате да чуете истината, сидете да я казвате. Това е най-основното правило. И не е важно само да гласувате, а трябва да гласувате умно. Бъдете горди, за да бъдат горди и вашите деца. Благодаря ви за тази вечер.